Хора, ние сме в Мини България и това е гарата на Пловдив. Това, ако знаете къде се намира, майка ми не знае. Ама те да кажат. Вие да кажете в коментари. Хора, тая статуя е на Богородица. Има един рекорд, който мога да ви го покажа по друго клипче. И отпред, за жена ви го показах отзад, ето и отпред как е. Уникално е. Те малките къщи. И това е много хубав мост. Сега ще ви покажа друга клетка. И това. Това май е някакъв мост, ама ви напишете вие долу в коментарите. Ако знаете какво е, сега ще го покажа отпред. Не мога по-добре, но и така става. И тази сграда. Хубава е. Ето така, вижте. Ние се намираме в Мини България. Ако сте ходили там, напишете в коментарите. Хора, аз това не знам кой играте, ама напишете. Вижте колко е хубаво. Хора, това е Рилския манастир. Там имаше хотели и вижте колко е хубаво. Хора, и тая града да я знаем. Ако искате да я проучите, ще направя такова видео още едно. И тая църква май е в София. И сега ще видите табелата. Хора, и тая църква, не знам точно каква е, но е хубава. Голямата църква в България. Това се намира в София. Тук. Най-голямата църква в България. И ето още нещо, без иска по-зле. Ето. И това е Република България. Това е България. Това е, ще видите. И тая сграда, която ще ви покажа отпред, ама това ще бъде за тайна. Ако ме разбирате. И това е целият град София. По-малък. И така. И има малък автобус, ако го виждате. Те тук. И тук е малко църква. Това. И това е това горе-долу цяла София. Това е първоенът, как беше името. И там и автобусчетата. Ленайка и там две автобусчета. Статуя, не мога да му снимам лицето. И с това завършваме. Ако искате още такива яки епизоди, се абонирайте, лайквайте и нека са 100 000 абоната от мен, чао и от Мини София.